Здравейте, уважаеми зрители! Тази вечер ще се потопим в едно хумористично приключение с адаптираната комедия по Стефан Костов «Женско царство». Благотворителният спектакъл, който се игра на Тревненска сцена на 22 и 23 април, бе поставен от театралната студия към Средното общообразователно училище Петко Рачев Славейков, която е съставена от учители и ученици. За втора поредна година театралите изненадаха приятно тревненци, а следствие на установилата се традиция, освен че се създава много настроение сред жителите на града, се подпомага и училището. Останете с нас. Комедията, дори да сте я гледали още един път, можете да си я припомните, защото си заслужава. Забавлявайте се. Таланта на учители и ученици трябва да се уважава. Да преспиш детето, да опечеш питата и като се върна до вечера, ама всичко да е подредено и почистено. Чули бе? Чу! Куче краставо! Добре, ще го прибие проклетата жена. Иване! Иване бе! Иване! Ти ли ми викаш, бре? Каква беше тая към глава си? О, каква! Като всякога. Заради детето. Навикнало, все на ръце да го носи. Оставя ли го, писва да реве. Не мога нищо да подхвана от него. А нали я чу, моята вещица, какво ми заръча да направя до вечера? Пита да съм намесил, да съм почистил, да съм подредил. А то, той ли да гледам, шетам ли да шетам, кое е по-напред? И на всичкото отгоре, като ни свърша нещо до вечера, ме пребива от бой. Нали е чу? Фу! Чумата да е тръщи рама. Чух. Ама това е то. Женска оправия. Като сме под той женско царство, ама да ти кажа, и моята е проклета, ама твоята същинска ослоница. Еше и няма. Цял съм посинял от бой. Час по час ми бие. Пък е ризата. Една тънка, нищо не варди. Не е като потурите. Аз да ти кажа, за той съм се изхитрил. Ей, тук съм турил под супмана една възглавка, па нека удря. То иначе такова тегло изтърпява ли се? Няма ли да ни се върне най-сетне мъжката сила, бреджанам? Ами, ще ни се върне. Някой ден ще ми писне
и ще овисна там на оная слива. Пък тогава да я видя аз моята вещица какво ще прави без нея. Урсуш, жена, бре! Ама и ти пък не дей така, бе. Си някой се оправи тая работа. Потърпи още малко. Ти, че не вярвам. Пък и той, проклетия като майка си. Барем да беше мъжко, пък то женско. Ще дойде време и то ще почне да ме командва. О, то ли вземеш да му направиш на попара от вино? Цял ден ще спи като заклана. О, Божиле, вино завъртали се вкъщи, бре. Оня ден ходих при байте Еню в кръчмата, а тя всичкото си казвам, бре. Бре, всичкото го изтуца проклетницата, бе. Капка не остана, бре. О, лошо работа. От дома да ти кажа, хляб може да няма, обаче вино и ракия дал Господ. Моята, откак се сдуши с кметицата, много и порасна работата. Станала инспекторка. Къде? Ама каква инспекторка мислиш? Наказана. По цял ден стои там и опитва ракията на женорята. А вечер се домъква по някой ше. Напълнила е мазата. А като си дойде вечерно време, очите й светнали като на вълчица, метнем един бой. После цяла нощ не мога оставя да мигна. Тегло, братко, тегло ти казвам. Сега ще ти донеса една паничка с вино, да му дадеш. Голяма добрина ще ми сториш, Божиле, голяма. Да ръкатя съм малко и аз. И това джереме. Дина. Дайте Божиле, надроби му срединка, па му дай да лапа. Ето и дъщерята. Ама същата ти казвам, бе. Същата усойница и проклетница като майка си. От цял ден ходи на училище, къщи нищо не върши, искала кай да се изучи. И тя кметица да станела. Ама знам го аз нейното учение. По цял ден задиря момченцата из училище и ги одумва със своите приятелки. Кой какви мустачки имал, на кого какви му били краката. Срам да те хване, Божиле, срам! Я дай да вземем да ударим ни по едно пък, да става куче. Дай да те вземем нас. Здравей. Ай. Чакайте да ви разправя. Вчера избягах от училище. Отидох на чешмата. Нали там нашите мъже носят вода. Спорих се, чаках. По едно време иди лейния Димка с кръстове, върви, търши снага, носи кобилицата с менците. Сетне се погледа, надигна пустата и взе да си мие краката. Какви са? Остави се. Едни криви, едни клющави, на всичкото отгоре космати ти кажа. Дружки, само моя Стоянчо да не закачате, че нали си знаете. Няма. Хайде със здраве. Хайде със здраве. Тате, какво си ще остава тук до плита, бе? Говорим тук с байти Божиле нещо по работа. По работа, Малко ли работата чака вкъщи, бе? Мама сутринта какво ти заръча? Работата не ще приказки, 100 пъти съм ти казала. Чуеш ли, бре, Божиле, чуеш ли? И от това ще чакаш ти почет и уважение. Пък свят ти казвам, комшо, добре да ме се пита тази Айде. Айде със здраве. Вие мъжете, бай Божиле, се оплаквате, че работата вкъщи не споряла. Пък как да спори? По цял ден на приказки стоите. Какви ти приказки? Казали сме по една-две думи. Това, кое е за приказки, вие жените дрънкате много повече от нас. Та пък работата ни спори. Спори. Като ви даде Господ нашата мъжка сила и сега само се бъркате в нашите работи. Каш тяло, като нищо свясно не можете да направите. Хляба ще загорите, манджата ще изкипите. Толкова смоем, толкова справим. Като не можете да въртите една къща, за какво ли ви хрантутин са чули още? Знам ли и аз? Ма гледай го ти него отворко.
Чакай да кажа аз на ката Злата, да му поналожи гърбината, че май скоро не е ял бой. Стоенчо! Стояне! Стоенчо! Дай да ти напия водицата. На. Много ти е хубава водицата, ама и не само водицата, и ти си ми хубав, Стоенчо. Яна, виж са. О, Льо, огледалци. Огледалци, погледни са де. Пичи, какво пък ми е толкова хубавото? О, целият си ми хубавичък, Стоенчо, ела при мене, де. Оле, почупили пръстите. Че не ми толкова, де. Аз те любя, Стоенчо, много те любя, си ми си това огледалци за спомня. Да ми прикажеш такива странни. Стояне! Стоенчо! Стояне! Ще го преклеща аз него. О, мънинкия ми! Учила с 300 райнички. Рекох да помите, че мама и сега ще си доди. Я, остави я там метла и ела да ми изпееш нещичко. Подочух, че много хубаво си пеел. Няма райне, има карай, бе. Друга, бе, райне. Че как ще не можеш, бе? Нали си пял една вечер на седянката от Дона Краставата? Пък за мене не. Да, ма сега не мога, бе, райне, бе. Срам, бе, ти, ма не го карай. Ма що сте срам, бе, Стоенчо? Аз те любя. Да ми прикажеш такива страни. Ма няма, ела при мене. Няма, зер. Аз знае, вие момите сте такива. Няма, бе, Стоенчо, ела при мене. Ще дода, ама ще те разсърдя, ако ми направиш нещо. Няма, ела тук седи. Какви хубави мустачета имаш. Моля, всяко ще кажа на мама. Райнички, колко съм щастлив. Мене не е видял някой. Мама ми е казала на мома нищо да не давам. Не от мома нищо да не вземам. Мама, иди, бягай, Райно! Мите, ще ли са мите? Сочи са на райда ти, Майя. Не бе, мамо, нали ми казвате да двора, бе, мамо, бе. Стояне, от теб е толкова с работа, само хляба, дето ядеш. Мамо! Млад, че като я вземе да смитла и като та почна на Стоенчов, си ще ми станеш. Че като вземеш пък голяма работа. Райно! Райнички! Няма я. На мене ли викаш, Стояне? На тебе, кому други му? Ти де беше? Моя скукалия баща пекал е напитка. Тя цялата черна, на въгля станала. Той ма пита печена ли била. Майка, мама като си дойде сега, ще му обади печена ли. Ма ти ела при мен, бе, Стоенчо. Не смея, мама е там. Много са лоши нашите майки. Че кой ти каза, че са лоши? Нали ги виждам? Всеки ден налагат бащите ни. Как да не ги бият, бе, Стоенчо? Кажи ми как, като нищо свято не могат да направят. Ти мене ще ме биеш? Ма как да те бия, бе? Ти си толкова работно момче, го по цял ден метеш. Аз тебе на ръце ще те нося. Кой знае, кой знае? Вие всички те й приказвате. А пък после... Какво ме гледаш? Аз тебе кафе направих сутринта. Кафе! Кафе, ма еспресо! Ма ще ме уморят днес, мъже, бе! Ей, гона сърцето ми сега взе да прискача.
Какво пак те разсърди? Ще дигна кръвното. Какво? Казах му свали боба. Един прост боб да свали, бе. Ни увира кай. То огнището угаснало и боба кисни в студената вода. Нима гледай, отивай пали огнището. Магари такова. Че как да увира? Те цяла сутрин е тук и те с татко на плита. От мъже толкова с работа да чакаш. То си казано, бе, то къща би жена огън да гори. Тъме. И то, какво си штръкнал тука, бе? Отивай, помагай на мъжта. Како Злато, бива ли толкова с хубаво момче? Хубаво, ама ума му кът на баща му, къс. То само с хубаво с къща ни се върти. Знам аз и друго му трябва на мъжа, ама той още малък ще се научи. Мама гаш си иди, прощавай како Злато. Злато! Злато, ма! Мичици! Чи ли си, ма? Аз съм. Добър ден, Злато! Добро! Айде, заповядай си, ни. Стоене! Стоене! Дай тук масичката да се почуят кристелят и митица. Как се, Злате? Какво правиш? Отдавна не съм те виждала. Повярвай, се занимавам с мои подобствени. С кой бе? Божил! Божил ли? Той! Че какво толкова пък той? Какво? Нищо не може да направи като хората. Стоинчо! Ами ти как си? Какво правиш? И той същия. И подир него по цял ден трябва да тичам. Какво приказваш, ма, Злати? Я виж тако с хубаво момченци. Хубаво, я да виж. Хубаво! Стоинчо, ти трябва да слушаш много майка си. Да станеш добър къщовник. Ела да видиш какво съм ти донесла. Заповядай. Либливи и бомбони. Много ти благодаря, птици. И аз ли бомбонче тук. Иди донеси пъгълчето с ракията да се Хубаво ти, момчето, Злате! Кротко, пък послушно! Да ти живо и здраво! Той ли пита, бе? Цял ден с Божил на плита. Ти я Божил! Гладни шаляки. Какво става там, ма? Иван всеки ден с нова програма. Днеска изгоил питата. На въглен я направил. Тя комшийката ти хич не струва. Ама пък дъщеря и на усойница. По-проклета е от майка си. Само гледай да не ти почерни момченците. Съкън! Аз се пазя, аз знам как. Айди. Такво с чучело като Райна в къщата ти да не влиза. Сядай сега. Вярай, птици. Нищо не мога да свършиш както трябва. Внимавай! За твое здраве! Ами ме зебре. Взели. Виждаш ли го, ма? И пита. Че то се учи, ма, Злате, не го кури сега. Ама до кога ще се учи, ма? Ама той какво стане ти търгалак станал, ма пита, ракета с не взели са пи. Ами той мустаци пусал 2 метра и още пита. Да върниш да си обръснеш мустаците. Съкън, че как тъй ще си обръсне мустаците? Че те са мучара? Се, дружко си и кога едно мъжленци има мустачки. На здраве. Остави ги сега ти мъжете и мустачките и кажи кой е, що ново, какво става из общината. Знаеш ли, че мъжете искали да дигат бунт срещу нашето управление? Да, бе. Искали ние да се върнем пак по къщите
и да почнем да перем, да готвим, да шетаме и деца да гледаме. Пък те като останат свободни, да тръгнат пак по разните му събрания и по кръчмите и по цял ден да си клатят краката. Абе, иска им са, ама ще им преседне. Тъс няма да я бъди. Кмитице. Шаклекнат. Те не са дават. Шаклекнат. Това е власт. Властта няма да и те просто лопни да си я дадем. Абе, сега като прикараме новата реформа, вече съвсем шаклекнат. Каква е тази новата реформа? Аз що не съм чула? Тя тезни ми дойде на ум. И съм решила час по-скоро, още до вечера, да се съберем в общината, да я одобрим. Кажи. От утре мъжете сами ще раждат и сами ще си гледат децата. Да ги питам аз с тези майчински как ще оправят. А пък ако вземем да ги натирим. Кмитице, да ти кажа... Тази реформа на мен най-много ми харесва. Те и трябва да бъде. Ма да раждат, ма да сидят вкъщи, ма да си гледат децата, ние да сме спокойни, свободни, да правим каквото си решим. Тя тази реформа ни ще прием с мнозинство. Защо няма жена, дето да гласува против нея? Ами никой няма да гласува против нея. То всичкото той добре ми. Мене, никой не ме пита. Как съм? Що съм? Че какво да ти идам си болна? Че то моето по-лошо от болест, злато. Нямам си мъж. Че къде е дядо Еми? Да не умрял? Не, ама натирих го. Ами остаря съвсем. Грох на горкия. Ни довижда, ни чува